камиона, натоварени с тока за Австрия, са били блокирани на Дунав мост 2. Това твърди пред нова представител на Камарата на автомобилните превозвачи. Според бранша, блокирането на товарните автомобили е ответна мярка на българската страна заради решението да не бъдем приети по суша в Шенген. Но какво се дължат засилените проверки, разказва Биляна Борисова. 5 януари, петък. Десетки камиони тръгнали към Австрия са на опашката за изход от България. Пратих от наши хора да разпитат по границите какво случва. Отговорът беше един и същ от всички пунктови. Нареждане имаме устно отгоре, че трябва да бъдат спрени камионите. От митниците и гранична полиция прибраха картите на шофьорите и документи и казаха, ще стоите тук. Според бранша, те са станали заложници на политическата ситуация с зависещото от Австрия приемане на България в Шенген. Според мен това спира не отговор на отказа на Австрия за Шенген да вкара по суша България. Поискахме среща с Асен Василев, говорихме с шефа на митниците, който окончиво каза, това е нареждане отгоре и реално ние сме в едно задънено положение. Това ще го кажем на среща, ако има такава среща, защото сме заявили, че искаме среща. За другата седмица не знаем какво ще се случи пак по границите. Последва уточнение от агенция Митници, че от началото на годината има проверки на стоки и товари, пътуващи от и до Австрия. Те са в изпълнение на поети от България и Румъния ангажимент за засилен контрол по сухопътните граници заради анекс към присъединяване на двете страни към Шенген. След колко време според вас ще минат? Още поне 7 часа. Минимум. Това е старата песен на много глас. Беше тръгнала работа, пак същата работа. Ти бичиш цял ден като идиот, това е. Фирмите-превозвачи остават неудовлетворени от обясненията на властта, защото по техни сметки губили по 400 евро на камион за всеки ден престой. За новините на Нова, Биляна Борисова. И така, продължаваме темата заедно с моя гост в студиото, Йоана Лалова от Европейски транспортен клъстер. Здравейте, госпожо Лалова. Радвам се да ви видя. Благодаря за поканата. Какво стана? Още веднъж да преповторим. Чухме това, което се твърди и до което всъщност стигнахме като информация ние като журналисти по темата. Какво е обаче вашето обяснение? Нека да чуем пък вашата гледна точка. Дали съвпада с тази информация или има някакъв нюанс? Това, което колегите разказаха за ситуацията от петък, е напълно вярно. В петък сутринта получихме сигнали съответно от водачи на тежкотоварни превозни средства, че биват спирани и отбивани, като без ясно обяснение защо всичките сигнали бяха свързани с стоки, които са за Австрия, т.е. от и за Австрия. Държа да отбележа, че това не са само стоки, които се превозват от Турция към Австрия, това бяха стоки, които се превозват и от България към Австрия, т.е. двустранни превози. На водачите беше обяснено, че има заповед от София. Заповед от София. И приключихме. Как се го обяснявате това като ответна мярка, която сега България показва зъби на Австрия, казва, ние искате контрол, ето ви контрол, няма да пускаме толкова лесно към Австрия стоки, или някаква наказателна акция по отношение на това, че ни пуснаха само по въздух и вода. Какво е това? Значи и в двата случая, дори да е наказателна акция срещу Австрия, дори да показваме сила в крайна сметка и това да е нашата позиция, да е позицията на българската държава, и в двата случая ние подкрепяме подобни действия, но те трябва да са много обмислени. Тоест, в този случай какво получихме? Получихме задържани български товарни превозни средства, които не могат да изпълнят договорите си за превоз и ще търпат неустойки. Колегите и сутринта казаха, че неустойките ще са от 200 евро, ама мога да ви кажа, че част от неустойките стигат на ден от 30 000 евро. Ние говорим на ден 30 000 евро неустойка също е възможна за фикс доставка, защото ние сме поели договори. Тоест, когато нашата държава реши да направи ответен удар, т.е. да покаже на Австрия всъщност, че не е права, това е много хубаво и ние го адмирираме и от години очакваме това нещо, защото в крайна сметка ние още преди много време предложихме ние да вземем някакви мерки срещу Австрия, защото това е европейско лицемерие. Нали? Тогава не беше само Австрия. И в крайна сметка е крайно необходимо това да се случи. Страхотно. То към днешна дата, т.е. към петък, се случи. Но това беше крайно необмислено. Крайно необмислено, ако това е било
повода. Защо? Защото в крайна сметка това е българския бизнес. Това са българските товарни превозни средства. Тази ответна реакция, казвате, удря и по българския бизнес с възможните неустойки, които могат да достигнат до 30 000 евро на ден. Точно така. За българския бизнес, не за... Не, не за австрийския бизнес, да, защото това е неизпълнение на договор, да. Да. Сега, поискахте среща с финансовия министър. Какво получихте като отговор? Какви са нагласите и кога евентуално може да се случи тази среща, ако има нагласа позитивна, разбира се? В събота още, когато вече стигнахме до някакъв диалог с управляващите, всъщност и с правителството установиха, и те установиха, че има проблем, нали, в крайна сметка, и това не е редно да се случва. Получихме обещание, че тази седмица ще има среща, тъй като господин Василев в нея страната. Предполагаме, че в първите дни, т.е. днес или утре, ще получим точен ден и час за тази среща, на която искрено се надяваме и като бранш да бъдат обсъдени конкретни мерки, като ние апелираме да бъде отговорено на Австрия, защото това не е допускане до Шенген. Това не е частично. Ние не сме влезнали в Шенген. Всъщност няма никакъв Шенген. Шенген по въздух и по суша не е Шенген. Нито в договора за функциониране на Европейския съюз има частичен Шенген, нито по отношение на работниците. Дам ви конкретен пример. Към днешна дата българския транспортен бранш има недостиг на кадри, на водачи. Нали? И вие сте го отбелязвали неведнъж. Тези водачи, за да бъдат назначени, на тях им трябва шенгенска виза, за да могат да карат в Европа. Така. Въпросът е, за да разберете, нали, обществото да разбере, има ли Шенген. Те към днешна дата, ако си извадят, т.е. към дата 24 март, когато ние ще влезем у въздух и по суша, ако си извадят шенгенска виза, ще могат ли да работят всички държави? Не. Отговор е не. Те няма да могат да работят. Тоест ние нямаме абсолютно никакъв Шенген. И когато говорим за въздушния Шенген, ние ще имаме консултанти, които да ни консултират на нашите летища. Това е подигравка. Има ли полубременна жена? Сега, каква е обаче ответната реакция към Австрия, която е възможна и същевременно няма да навреди да направи тия чудеси с възможни неустойки на българския бизнес? Какво визирате? Тази реакция, която беше от петъчна дата, от 5 януари, е напълно допустима, но трябва да е предвидима. Тоест, ние трябва да имаме предвидимост, ние да предвидим, че съответно ще има забавяне на тези стоки и да кажем на австрийските получатели или товародатели, очаквайте, че ще има забавяне. Това забавяне ще феди колко си дни. Това е напълно допустимо, но и трябва да е предвидимо. Защитени, няма да има. Точно така. Друго нещо, изключително важно. Вие също многократно сте канели гости. Ами, тол системата се оперира от австрийци. Ама, оперира, не разбирайте, че само чисто административно се оперира. Тя, дори ние нямаме, как да кажа, собствеността на този системата ние прехвърлихме, но ние нямаме абсолютно никакъв контрол върху това нещо. Ами хайде да си вземем контрол. Ето това е австрийски отговор на австрийска услуга, нали, която се предлага. Бензиностанции. Няма да казвам съответно кои са бензиностанциите. Ами хайде, румънците направиха не една и две наказателни акции. И нещо много важно, което апелираме към правителството. Нека да седнем с двустранни преговори да направим този мини-Шенген, за който ние говорим, между България и Румъния. Защото това е единствения истински отговор на европейското лицемерие. Какво означава това? Това значи на границите между България и Румъния, където Австрия сега желая да се засили контрола. Кой контрол? Там няма мигранти. Това е вътрешна граница между държави членки. Какво да се случи? Съответно там да се премахне този въпросен контрол. Кантарите да се премахнат, да се премахнат пътните такси. В чисто вътрешна междудържавническа договорка България и Румъния. Точно така. При двустранни отношения ние да седнем и да се разберем, да сключим едно споразумение България и Румъния и всъщност така да защитим общия си интерес. Защото колко години вече сме в Европейския съюз? 17. Какво пречи, при положение, че сме изпълнили всички ангажименти към Шенген? Няма вече, няма отдавна, много отдавна няма пречки. Но въпросът е тук чисто икономически. Защо Холандия не искаше да ни пусне? Ами защото нейното пристанище съответно може да пострада. Защо може чисто икономически? Той ще търпи загуби. Ами защото имаме една Румъния, Констанца, имаме и една България, която също е пристанищна държава. Тоест имаме и пристанище. Нали, австрийците
И тяхното, как да кажа, техните очаквания, че срещу частичен Шенген, пак казвам, това не е Шенген за бизнеса и за хората, нали, ние трябва да докажем още нещо. Какво да докажем на австрийците? Прави ми впечатление, слушам ви много внимателно, че говорите в конкретика, което за мен лично е много хубаво, за да обясним и на нашите зрители, от какво значение всъщност Шенген за българския бизнес? Можем ли, правили ли сте сметки, именно в тая конкретика да влезем, за това дали на годишна база, дали на месец, както си изберете, заради това, че не сме пълноправен член на Шенген, губим пари. Колко пари губим? Така, конкретно ви отговарям, да, защото сме правили сметка. Говоря ви за преки загуби на превозвачите, не на българската икономика, защото на българската икономика е много по-голяма. Ще ви кажа и за нея. На превозвачите губим 10 евро на час, 240 евро на ден и 200 милиона евро на година. Нали? Сами може да си представите, това пак казвам, е само сектор транспорт в частта... Колко милиона пак ми кажете? 200 хиляди евро на година. А, 200 хиляди евро на година. Така. Това са превозвачите. Това са преките. Това са преките загуби за транспортния сектор. Когато говорим обаче не само за транспортния сектор, а за всички обслужващи транспортния сектор, за промишлеността, за вноса, за износа и така нататък, с колегите от Румъния изчислявахме, че говорим за над милиард. Над милиард. Да, като румънските данни са 1 милиард и 700, нашите са една идея по-малко. Но над милиард говорим. Какво ще очаквате от финансовия министър? Освен ответната мярка, която вече да бъде, как да кажа, комуникирана с вас, за да може вие да сте чисти, образно казано, пред партньорите, с които работите, търговските ви партньори в Австрия, т.е. да не търпите неустойки. Друго какво? Имате ли други конкретни визии като подход да се ускори този процес и да бъде в помощ една ответна мярка в тези дипломатически разговори, които уж продължават? Очакваме конкретни действия, както ви споделих, ние имаме конкретни идеи и очакваме конкретни действия, защото много време се забавихме, дори и сегашното решение е изключително забавено във времето и е крайно време просто да продължим това, което ние като бизнес сме започнали, защото комуникацията между нас, България и Румъния визирам, за това да отговорим на Европа за Шенген, върви ежедневно. Ние ежедневно обменяме с румънския бранш идеи, ежедневно подкрепяме техни инициативи, те подкрепят наши инициативи и затова е крайно необходимо правителствата да седнат на междуправителствено ниво, било то работни групи, било то двустранни срещи, за които ние също сме на разположение да участваме, и да набележим конкретните мерки и механизма, който да хем да намали контрола, хем да отговорим просто на Австрия. Комуникирате за сигурност с търговските ви партньори в Австрия. По темата за влизането на България в Шенген, какво ви казват те? За тях няма ли да е също така изгодно да стига по-бързо стоката до тях? Или греша в логиката си? Истината е, че частичното ни влизане няма нищо общо с бизнеса. Абсолютно нищо общо. Защо? Защото бизнеса, за бизнеса улесненото преминаване на границите, това значи по-бързо стигане, да, по-малко разходи, логиката, по-малко камиони, по-малко посочва, водачи. Да. Точно така. И на товародателите, и на получателите, и нас като бизнес, т.е. транспортния бизнес, за нас това е много по-добре. Но тук ние говорим за една политика и за това, което споменах в началото, за едно европейско лицемерие. Ние извиваме едни ръце. Давам ви пример, преди 10 дни, нали, чисто проучвателно и служебно, пътувахме до Австрия с колеги. Умишлено. На финала сме, да. За да разберем какво всъщност се случва. Защо Европа почва да въвежда граници, а имаме Шенген. И какво се казва всъщност по оценка на риска? Австрийците казват, че те са преценили, че ще въведат паспортен контрол на определени граждани. Какви са тези граждани и каква е оценката на риска? Оценката на риска е по регистрационен номер на леката кола. Така. Кои са гражданите, които биват проверявани? Мога да ви кажа, първо лице единствено число, румънски и български граждани. Всички граждани, които имаха регистрационни табели с немски номера, с австрийски, с френски, не биваха спирани и не биваха проверявани. Тъй, че
ние вървим към Европа не на много скорости, а към една разединена Европа. Добре, очакваме да видим резултати от вашата среща при финансовия министър. Надявам се да се случи в рамките на тази седмица. Изпращам ви на живо от студиото. Благодаря ви. Драго ми беше. Благодаря ви, че бяхте тук. Отделихте от това време, за да може да наредим картината и да обясним на хората всъщност за какво става въпрос и защо се стигна до този известен хаос. Йоана Лалова от Европейския транспортен клъстър. Лен ден. Успешна седмица. А Георги Марчев вече влиза тук при мен. Следващия